Мен лично ме притесняват тези цифри, които казахте. И ми се ще някакси и ние и обществеността да знаем по пера къде са тези задължения, а последните 600 хиляди, които казахте за водния цикъл, също са притеснителни. Аз нямам информация да сме имали такива задължения до този момент. Това е нещо, което ни е възникнало, какво се е случило, за да имаме ние още 600 хиляди задължения към водния цикъл. Това ме интересува. Господин започна днешното заседание с един въпрос към мен по отношение на смяна на състава на администрацията. Една от причините за смяна в дирекция, в финансовата дирекция, именно тази, че аз от няколко седмици се опитам да получа детайлна информация за това колко пари наистина и фактически дължим, и до преди няколко дена я нямах. Затова предприех тези мерки, защото както вие и най-вече аз искам да имам тази информация. В момента има временно изпълняващ длъжността, която още днес ми даде съвсем... Те са един огромен куп, който не е обработен и не му е направена, така да се каже, анализ на къде точно дължим всички тези пари, но това нещо предполагам, че най-късно до 10 януари ще бъде готово, ще го изпратя на всички общински съветници, за да знаят с какво всъщност влизаме в следващата година. По отношение на 600 хиляди, казус е, пак ви казвам, договора, колкото и пъти да го искам, винаги имаше някакво задържане и забавяне и не съм го получил, но Министерството ни отказа да ни възстанови тези 600 хиляди, които ние трябва да платим, а всичките приемо-предавателни протоколи са на лице. Така че тук сигурно ще влезем в някакви съдебни спорове и решения. Предприел съм всички необходими мерки вчера, защото днес е последния срок, в който трябва да платим. И аз ако нямам категоричното още веднъж решение на Министерството, че тези пари ще ми бъдат възстановени, аз няма да ги платя и влизам в съдебен спор с проектантите. Но там има и други неща, които ми правят впечатление и също ще трябва да ги обсъда с вас. И те са, че всички тези разходи, те се калкулират в едни последващи такси, които населението трябва да плаща за услугата, която ще потребява. И след всичките разходи искам да ви кажа, че се опасявам, че сметката за нашите съграждани няма да бъде положителна. И има доста така алтернативи, които искам да тръгна, но пак ви казвам, това 10 януари е най-ранната дата, в която виждам да ви дам детайлен отговор на всичко това. Може и по-рано. Само като подвъпрос, извинявай, че задълбавам, 600 хиляди са доста сериозна сума. Именно, 250. Доколкото имам спомен, всичките тези средства бяха осигурени целево за този проект. Не. За да не се признаят като разходи. Значи има някаква допусната сериозна грешка. Сериозен проблем, който да не ни го признаят като разходи тези 600 хиляди. И нас лично ни интересува кой точно е допуснал тази грешка, защото това става въпрос за грешка, която ще плащат всички граждани на общината. Това само ме интересува, ако може да се изясни във време. Да, ще бъде изяснено. Аз точно тази проверка изправка правилно. Аз ще ми трябва време, за да отговоря точно. Не искам да отправям обвинение към някой конкретно. Само въпрос за обвинение става въпрос, че е нещо много сериозно. Това не е лев, 2, 1000. Това са 600 хиляди, които, както казахте вие, накрая ще бъдат калкулирани в цената на водата на всеки един от гражданите на общината. Те ще бъдат платени от хората, поради нечия грешка. Точно така. Благодаря. Колеги, обявявам днешната редовна сесия за закрита. Желая ви весели празници!